Инвестициите са на първо място, образованието ще бъде на второ. И тук ще отворя една скоба. Образованието в Чирпан, след всички тия обиколки мои, свързани с работата ми в други общини, и тук трябва да правя един дълбок поклон пред всички заети в образованието в нашия град, е на изключително високо ниво. Образователната ни инфраструктура е много добра. Преподаването на високо ниво, като се почне от детската ясла, премине се през трите детски градини и се стигне до училищата. И това се вижда от справките по план приемите, защото аз също ги следа. Те са публични, можем да ги видим. Чирпан има прекрасно, представили се деца, които кандидатстват след 7 клас и деца, които кандидатстват след 12 клас. Но това не е достатъчно, защото ние захранваме големите градове с квалифицирана работна ръка и те остават да работят там. Ние трябва да работим така, че тези хора да ги върнем обратно в Чирпан. Също се отнася за средното образование, защото съвременният инвеститор търси средно квалифицирана работна ръка.